Преди няколко дни отец Михаил Иванов представи книгата си "Учение на живота", свързана с едно от движенията в християнството – исихазъм. В нея отецът твърди, че учи хората как да се молят, за да постигнат единение с Бога. Варденски и великопреславски митрополит Йоан обаче остро разкритикува действията на отеца и поиска неговото отлъчване. Според митрополит Йоан, попът е еретик, проповядващ съблазън сред вярващите. Ерес ли е това, което проповядва отец Михаил? Ще научим от него самия. Преди разговора ни, обаче, нека да видим кой е той. Отец Михаил Иванов е роден през 1970 година във Вилинското село Покрайна. Завършил е техникум по индустриална химия със специалност обработка на каучук и пластмаса. През 1995 година Иванов се записва в Софийската духовна семинария и изкарва курс по проповядване. Същата година е ръкоположен за дякон, а през 1997 година става свещеник. От тогава до днес отец Михаил служи в църквата Света Тройца в родното му село. Още докато следва, Иванов се запознава с едно от теченията в християнството – исихазъм. След дълги години на задълбочено опознаване започва да го практикува. Според отеца, исихазма дава вътрешен мир на вярващите и ги доближава до истинската вяра. Има колко минути? 6 минути до края на предаването. Аз предлагам, както е в смисъла на това, което вие проповядвате, да мълчим. 6 минути да мълчим. Ами, това ще е полезно, ако помълчим, защото може да влезем във вътрешна молитва. Всъщност, това, за което става въпрос, когато става въпрос за исихазъм, течение в християнството, един от големите наши учители, това е свети патриарх Евтимий Търновски. И ние знаем неговата случка, когато е бил предаден когато България пада под турско робство, как той остава жив. В момента, в който палач е вдигнал меча, за да го посече, той се е вцепенил. И тогава голямата порта нарежда да бъде освободен патриарх Евтимий и така остава до края на живота си в Бачковския манастир. Тоест, той е приложил една непонятна за хората сила. Тази сила именно той е придобил чрез тази практика в своето проповядване и учение в исихазъм. Добре. Защо обаче ви обявяват за еретик? Искат да бъдете отлъчен? Ами вижте, това е малко нелепо като твърдение, защото не зная дали конкретно някой се запознал, защото никой не е дошъл нито да ме попита, нито да види дали аз нещо проповядвам или какво проповядвам, или за какво и да рече. По-скоро тук става въпрос за това, че ето видиш ли, как да го кажа, така малко по войнишки, излязъл съм гарнизон, без да ми бъде подписана книжката. Така, това е малко смешно. Нали? И заради това да ме обявяват за еретик, то малко е прибързано. Така че, но всъщност аз не мога да коментирам поведението на духовниците, тъй като знаете, че синода има решение, при което не бива да се говори в медии, в публични изяви срещу духовници и смятам да спазя това. Добре, ето прост въпрос. Готов ли сте да претърпите отлъчване от църквата, низвергване, как беше точната дума, не я произнасям може би правилно, само и само за да останете на тази позиция, до която сте в момента, да продължите да проповядвате това, което проповядвате? Добър въпрос, но всъщност аз не смятам, че такава мярка е необходима, тъй като все пак исихазъмът е нещо, което е част от нашето християнство и е гордост на нашата православна църква, защото ние имаме едни много велики учители в тази насока. Добре казвате, вие не е необходимо, но да кажем, че ето, владиците казват, че е необходимо, примерно. Ами вижте сега. Готов ли сте да изтърпите това? Вижте, не бих се възпротивил на решението на Светия Синод, тъй като няма да е уместно от моя страна да се съпротивя на решението на Светия Синод. А може да се откажете? От какво да се откажа? Да спрете да проповядвате исихазъм. Добър въпрос, но ще ви кажа нещо. Това е нещо, което аз практикувам почти 20 години. Тоест, това е смисъл в моя живот и вие ме молите в момента, т.е. не вие, всъщност
Питам ви. Питате ме, да. Това означава аз да се откажа от себе си, от моя живот. Не зная. Виждал съм хора да се отмятат за по-малки неща. Вижте, това е една моя духовна практика и смятам, че тя ми е дала много... Ще стоите на духовната практика. Каквото и да ви коства това. Така ли да разбирам? Ами, разбира се, че ще стоя на моята духовна практика. Тоест, всъщност тя не е моя, тя е православна християнска практика още от древността. Така че това е влязло в моя живот като смисъл на църковен живот, на духовен живот. Защо се отказвам от него? Това е седно някой да иска да се откаже от вярата си. За да запазите сана, расото. Ами, то сана и расото са следствие на моята вяра. Тоест, затова съм ги приел, тъй като вярвам в Господ по този начин и затова съм ги приел. Но ако някой иска да се откаже от вярата си, няма да стане. Няма как да стане това. Разбирате ли? Защото всички грешим. Няма непогрешими. И ако някой в своите решения, случайно, може би подведено, по други причини и обстоятелства, направи тази грешка, то аз няма да приема грешката. Аз ще се остана на моята позиция. С две думи, понеже остава много малко време, в какво се изразява исихазма, да кажем, за широката аудитория? Аз предложих в началото да мълчим. Да. Ами, чудесно предложение. В случая исихазма, исихия е гръцка дума, която означава покой. В хората, които практикуват, всъщност достигат до вътрешен мир и покой, който покой всъщност, когато ние спрем да говорим, тогава се проявява Божията благодат в нас. Тогава започва, както се казва, Бог да говори вътре в нас. Добре, благодаря ви за това гостуване. Това беше часът. Останете с програмата на Нова телевизия. Гледайте предаването в сайта vbox7.com и разбира се, веднага след нас, господари на ефира, от мен приятна вечер.